Треба ние тук. Треба вие тук. Да ги средите сметките между себе си. А след това ще се средат отношенията с Македония, с западните покрайни, с елементарните права за един малък паметник на Гоце Делчев Баница. Да не бъде само плочката, да не бъде тая арката, която е сега, мислам, срушена и така, не знам, която се влачи. Нещо трябва да се придвижи. И не е важно това да почне от утре. Важно е поне некој да запамти што сме казали тука. Јас им казах, голема работа. Македонија се радува, че Българија не могла да направи правителство и че те пропаднала. Абе, викам, 1300 години е држава, голема работа, 3 години ако нема правителство. Таа била и пред тоа, па што беше една богата и голема држава, па нешто голема, нештото народа само с лимузини се возеше и живееше в къщи с базени, па ако нема правителство, голема работа. Не е това страшно. Страшното е да се задржи перманентно духа и интереса на българският човек за Македония. Да се каже, че всички ние имаме и доблести, и мани. Да се каже, че имаме грешки, че имаме и правилна политика. Да се најдеме на еден пат и да се поддржат действията на македонските българи. Не става дума само за културните клубове. Тие се само тухли. Ги има, но може и да ги нема. Трябва да се поддржи българският дух.